Здравейте хора, моето име е Миро и днес реших малко да разнообразя с World of Warcraft Wrath of the Lich King. Само да влезна. Опа, аз бърках малко. Само да влезнем. Така, само да ви покажа моите герои. Това ми е DPS-чето. Това е и стан PvP, ама аз съм PvE. Това ми е PvP героя, дето съм взел, горе-долу яксно е. Това ми е хилъра. Трол. Това ми е другия хилър. Това ми е друида. Това ми е рога. Дете яко да е сламхенти. То още не съм го завършил. Нека да влезнем с... Кой да влезна? Ще влеза с оркчето. Тук снимам с едни мои приятели. Един от тях е брат ми. И сега ще правим дуел срещу моя брат. Само да намеря къде е. Чакайте малко, че някой ми пише. Не те чува, спокойно. Чакай малко само уверен си. Опа. Карай, тихо. Окей, чакаме се на нашето място. Гледайте сега, брат ми, как ще ме скърти. Окей, аз съм там. Ето, стой малко. Ето го и брат ми. Чакай. Стой на място, бе. Добре, да, идва. Чакай малко. Баш. Малко ми е слаб героя. Не малко, а достичка. Защото той ми абсорбва демиджа. Ти си PvE по-очакваш. Добре, той победи. Някой нямаше да се трудите. Окей, хора. Това май беше всичко от мен, защото много ми лаги. Като правя клипа. И довиждане от мен, това беше всичко от мен и имате довиждане и от моите приятели. Чао!